Заповядайте, господин Туров. Здравейте, скъпи колеги! Стана нещо като традиция в Пловдив всяка година да си говорим за пчеларство и за пчели и особено за 8-рамковия кошер, който е един наистина добър, много добър кошер. Не знам, вие сте запознати сигурно повече с историята на този кошер от мен, защото този кошер е създаден именно в Пловдив от един много кадърен човек, господин Гърдев. Имайте предвид, че той го е нарекал даже кошер 1300 години в България. Искал да направи нещо за българите и за България. За съжаление, времената се менят, в момента този кошер е забранен. Така че участвате в лекция за забранен кошер. Нашите, как да ви кажа, водачи в пчеларството и не знам как, такива дейци и министерство и всичко решиха, че този кошер не може да бъде правен по програмите. По програмите може да правите строго определени кошери, които отговарят на еди-какви си условия, еди-какви си дебелини. Но този кошер, който е създаден в България и е създаден за българите, не влиза в тая програма. Борбата ни е да бъде вкаран и така, че в момента аз ще ви говоря за него, защото каквото и ще да става, каквито и условия да налагат, аз ви казвам, че този кошер е много добър кошер за България. Имайте предвид, че България е държава с много особен релеф. Значи и толкова много климатични зони разнородни, че това нещо го няма на другите места. Пътувал съм из цял свят, особено във връзка с пчеларството, и ще ви кажа, че особеното, което трябва един пчелар да знае, че пчеларството се настройва към района, в който се практикува. Не може да сравните България, примерно с една Италия, където температурите не падат под нулата и където те вадат мед от февруари до края на ноември. Времето има такова. Кошерите са им такива, те работят с голями 10-рамкови кошери, работят с друг тип пчели. България обаче в подбалканските и горските и планинските райони този кошер е много актуален. И ще ви кажа защо. Всичко зависи от пчелата, с която се работи, и от климата, и от географското положение, в което се намира пчелара, който практикува пчеларство. В България има много резки застудявания, много резки температурни аномалии. Вие сами знаете, това се повтаря почти всяка година. На Коледа 24 градуса, на другия ден минус 10 градуса. Стигна и до минус 23. Нали сещате, че при такива температурни аномалии пчелното семейство не се чувства много добре. Едно е да е равна температурата, едно е да има такива неща, такива резки амплитуди, защото при такива резки амплитуди се получава следния ефект. Пчелите залагат пило и в следващия момент студа е страшен и зверски. И тогава стават проблемите. Има вече информация, че за този момент в страната има пчелини с загуба 50%, има и 90% загуба. В момента ви казвам, понеже контактувам с много пчелари от България, приемам положението в Царево е трагично. Там, където температурите обикновено са нормални, заради това, че морето е един акумулатор, който през лятото се нагрява, а през зимата изпуска топло. Просто температурите са почти регулирани и всичко им е почти точно. В тази година обаче при резките аномалии загубите са страхотни. Така че, пак ви казвам, пчеларът трябва сам да реши според условията, в които се намира, според пчелите, които има и според заята, които има, как да практикува. Този кошер е страшно удобен, защото в подбалканските и планински райони, където аномалиите са особено големи, пчелните семейства трудно се справят с обстановката, с външните фактори, които им влияят. Всички знаете, че рогаците, които се клащат, също в България градат между 7 и 8 рамки. Това е най-добрият обем
за нашата територия, за нашите климатични условия за пчелите. Когато тръгвате да правите един кошер, вие трябва да се съобразявате с много неща. Първото, което трябва да знаете, че кошера започва от рамките. Значи, винаги съм го казвал, много малко хора обаче обръщат внимание на това. Какво имам в предвид? Има няколко стандартни рамки, има американски, има европейски, има германски. Мога да ви ги изборявам, има още един куп неща, които са специфични и са създадени за даден район. Ние българите работиме по така наречения руски стандарт. Като имайте в предвид, че първият кошер, който е направен многокорпусен, който е признат, това е лангстротовия кошер. Само че там рамките са малко по-други размери, европейски лангстрот. След това е бил създаден Дадан-блатовия кошер, просто рамката е увеличена с 7 см. Аз специално съм донесъл Дадан-блатова рамка, за да видите каква е поредицата на рамките. Ето вижте какво представляват рамките. Значи те се повтарят и това разстояние винаги е еднакво. Когато и рамка да вземе такъвто и да е стандарт, до височина, рамките се повтарят се разминават точно с 7 см. Ето ви Дадан-блат 300 мм, лангстрот 230 мм и Фарарова рамка, която е 160 мм. Рамките биват два вида. Значи едните рамки, които практикуват пчеларите пчеларстване, това са така наречените прави рамки. Италианския модел и другия модел е ето с този уширител, който е хохнен от уширител. Сега, защо има два вида рамки? Единият начин е да направите кошера горе с разделители. Тогава рамките се определят, рамковото и междурамковото разстояние, което е много важно за пчелите, се определя от тези разделители. Рамката, така, както пчелите правят, те самите си правят пиките, когато в природата ги правят сами, имат следните размери. 25 мм е ширината там, където строят килийките. 2 по 12,5 с лек наклон, там с нас яйца. В такива килийки се раждат правилни пчели, могат да се отглеждат и търтеи, които са им нужни и така нататък. Разстоянието между рамките е 12 мм и половина. То пак се определя от природата. Майката 8 мм, пчелата е 4, за да могат да се разминат между рамките. Ако вие не спазвате тези разстояния, в кошера движението на пчелите се затруднява. Имайте го предвид, защото на нас това не ни пречи, ние сме извън кошера. Обаче в кошера живее пчелата. След като живее пчелата, ние спазваме нейните закони. Защото нали среща, че една наша грешка на тия същества, които стигат до 80 хиляди и живеят там, ежедневно им скъсява живота и им трови живота, те не могат да се разминат, бутат се, пречат си и това затруднява движението. Въобще в кошера нещата са много особени, те са повторяеми и то страшно в много голямо, много пъти. Всяка една грешка на пчелара при създаване и конструиране на кошер води от това, че пчелите след това страдат много здраво вътре. Затова рамките трябва да бъдат 25 широки с 12,5 междуцентрово разстояние. Ако не се определя от разпределителите в кошера с прави рамки, трябва да го определите с ето тая ширина, която ви правят рамките. Тя трябва да бъде 37 мм, защото винаги между рамките остава привадене и слагане малко прополис, който обира тия половин милиметр. Освен това, понеже аз имам всякакви видове кошери и се мъча с тия кошери да видя какво става вътре. Примерно, сложил съм пластмасови, сложил съм стиропорени, сложил съм дървени, сложил съм пластмасови френски, сложил съм пластмасов турски, меря параметрите вътре, да гледам къде пчелите се чувстват най-добре. Искам да ви кажа, че тая година
това, което хората не внимават. Когато си поръчате кошер, обикновено дърводелците не разбират от пчеларство. И той смета са 10 рамки по 37 мм, 37 см и половина трябва да ти кошера. Да, но знаете ли какво се получи? Вънка стяга студа, корпусът е събран. Вътре пчелите решават, че ще правят пил. Дигат 35 градуса и дигат 85-95% влажност. Ето тия рамки се разширяват. Разширяват се така. Отвориха финландските кошери, които са направени точно 37,5, успяха да ги отворят с 1 см. И няма прибиране. Аз съм се мъчил да ги прибера, не. Значи една рамка, ако мърдне с 1 мм, 10 рамки в кошера мърдат с 1 см. И затова не знам защо дърводелците пестят този материал, не знам по каква логика, вместо да направят кошера 38,5 см вътре, те го правят 37,5. Добре, ама тия рамки като се надуят вътре и напънат, знаете ли какво става с кошери? Почват да се криват, почват да се пукат, почват да се отварят. Ето, това е връзката между рамките и кошерите. И аз това и казвам, че първо се почва от рамката. Защото вие слагате вътре рамки, пчелите живеят върху рамки. Кошер е за удобство на пчелара, даже той е с тия прави агли, не е най-много добър за пчелата, обаче ние за да мога работим, да мога правим отводки, сме длъжни да спазваме нещо, което мога да го повтаряме. От тук идва големия проблем. Първо правите рамките, смятате разширенията, смятате всичко и трябва поръчайте кошери или си правете кошери, каквито и да е. Затова просто ви казвам, има нещо като стандарт, който трябва да се спазва. И нашите, тези, които определят стандарта на кошери, вместо да го вкарат вътре, са направили обратното. 37,5, точно колко е рамката, едни дебели стени, които са, да ви кажа честно, когато избирахме последния пчелар на годината, господин Палазов, той каза една умна приказка. Казва, пчеларството е 50% умствен труд и 50% хамология. И понеже каза, това е комбинация между умен борец, представете си колко умни борци има. Затова е толкова трудно пчеларство. Хем трябва да сте много як и здрав, хем трябва да сте много умен. Затова ви казвам, няма смисъл да дигате излишни тегла като дебели стени. Аз си спомням, бях при едно момче в Велинград, някакъв човек му поръча кошери и му поръча 5 см стена. Викаме, човек, как ще прави 5 см стена? Той вика, плаща си, праща ми чертеж и аз ги правя. И съвсем случайно втория път, когато отидех, пристига този същия човек и гледам един, сега и аз съм стар вече, ама той хептан стар, един прегърбил се такъв. Такива му били старите кошери, като отиде, като взе плодника, го дигна и към аз не мога го дигна. Той към, ти що го поръча такъв? Ами да не измръзнат пчелите. Как ще измръзнат пчелите? Имайте предвид, че пчелите това са много особено същество. Аз даже ние сме бутнати пчеларите към модел животновъдство, даже и месо сектор, макар че пчелите не дават месо, не знам какво е. Бутнати сме в модел животновъдство, обаче не са животни, казвам ви го честно, макар че повтарят много особено. Те повтарят просто всичко на един жив организъм. Там, дето има пилото, държат 35 градуса висока влажност, дето раждат, това го държат там. Разбирате? И при най-големия студ, тези същества успяват да оцеляват. На минус 70 градуса в коми, на няколко пъти е падала температурата в продължение на години, се оказва, че единственото живо същество, което остава пролета и тръгва, това са пчелите. Мечки убити в халупите, не знам какво, не знам как. Всички знаете един много известен случай на Русняка Прокопович, който правил кошер, въртял се, не знам какво. Такъв го правят, те ги отопляват зимници, вкарват ги долу, поддържат им една температура. В един момент един рак се заселил в една камбана на най-ветровитото място и живял 2 или 3 години. От време на време махали оттам пите, защото камбаната не можела да бие, просто да я лъска. И той останал и казал, добре, ние ги грееме, ние ги гледаме, ние ги вкараме в зимици, а той на най-ветровитото място, на най-студеното, в метал, в камбана, му става жив 3 години, как така. Ето това е парадокса. Значи, ако вие създадете условия,
на пчелата поне близки до това, което й трябва. От тук натам тя има страшни възможности, много по-големи от човешките, да оцелее. Вие само не трябва да й пречите. Това имах предвид в рамките и в корпусите. Аз направо ще показвам, ще реда на обратната страна, за да мога да връзваме нещата по-точно. Ще тръгнем от кошера, от корпуса и долу. А на рамката казахте ширината, дължината ни казахте. Така да продължете си мисълта. Продължавам. Всички сега, господина е прав, значи стандартите са различни. За България стандартът е 470 мм, ширина 37 мм и височина на лангстрота 230. Да дам блата листа. Ако някой работи с рутови кошери и магазини, 160. Това е стандарт. Ето така изглеждат рамки. Другото, което искам да ви кажа, омръзнаме да гледам супер усложнени кошери, което всеко едно измишлетни на някой се сетил нещо да прикачи и водят до ядове. Значи кошерът трябва да е максимално прост. Разбирате, да няма част под 20 мм максимално здрав и да е удобен за работа. Едни такива первази ги окичват, пък режат отстрани, пасава перваз. Добре, ама как го отваряте този перваз? Вие правили сте сметка, аз съм гледал един филм на Бай Киро една година, снимаха някакво клипче и Бай Киро взява рамкоповдигачи и тича около кошер, от тук се опита да скача се откърти, оттам перваза се откърти. И гледам го 3 минути, тича около кошера, не мога да го отвори. За какво става въпрос? Кошера трябва да е прост, трябва да е много лесна работа. За това нещо, даже господин Яков е направил едно приспособление, което е толкова елементарно, че направо няма грешка. Ето. Гледайте какво представлява. И ето така се работи с него. Просто го слагате. Аз малко ще няма. Дай го пълна там да им покажа ето така. Вижте сега, за отлекването на корпуса. Тая града е долу. Няма да пипате с рамкоповдигач, няма нищо. Само стискате. Виждате? Това е достатъчно. И го взимате с него и го слагате. И това в джоба. Просто казвате така и го слагате в джоба. Ето. Гледайте колко е елементарно. Чакай малко, вече. Да се върнем на корпусите. Значи, поне тръгнахме така. Ето на корпуса няма метали. Не знам защо вкарват този метал. Просто си нямам идея. Първо копаете още 6 мм надолу, второ връщате нагоре. Разбирате? И това нещо, поне има много пролуки, там е пълно с прополис. Всеки път трябва да го ровите и чистите и да бъркате. Нарочно връщам двата кошера да видите на двата корпуса. Празен корпус, пълен корпус. За мен Хофмановите рамки са много по-добри от правите и ще ви кажа защо. Всички тук приспособления, дече слагате, след това ви пречат. Ако решите да бутнете рамката, вижте колко е лесно, няма как да ги бутнете. Разбирате, и трябва рамка по рамка да прехвърлите. Второто, което една от най-големите ми загуби е, на мен лично като пчелар, една година се изви една вихрушка и от 140 кошера едва ми намерих корпусите, такова всичко беше на земята. Там, където бех справи рамки, рамките падат и пчелите вътре смачкат. Като първо обикновено загива майката, защото тя е най-голяма и стърчи. Първо удари майката при падането на рамките, тежки са, смет, след това не търсете този кош. Тия, които беха паднали така с Хофманите, почти нямаше жертви. Така къде е паднал на 3-4 части, там където е семейство си живее, все едно не е паднал.
Направо ви го казвам. Затова този тип рамки е най-добър. Второ, когато вие работите, искате да извадите крайна рамка и да сложите в средата. Примерно дали сте им за градеж крайна рамка. Като вземете рамка по вдигача сега и направите така. Целият пакет рамки отива там. Бутате само тук, едната рамка, бутате от този край, те отиват и тая прехвърляте тук. Ако това трябва да го направите с прави рамки, вие трябва чисто и просто рамка по рамка да местите. Защото не може да спазите между центровото. А ние говорим, че движенията са повторяеми и пчеларът трябва да прави максимално с едно движение да си оправи нещата. Затова аз съм привърженик на тези рамки и тези рамки за мен са най-добрите. Предавам, имате ли възможност да просто правите такива рамки. Това е с корпусите. Другото, което е, ето тази града. Тази града е много важна, да ви кажа честно. По две причини. Едната причина, че тук кошера е най-отслабен. Нали виждате как и заради рамките остана 10 мм. И обикновено там се цепи пръв. Като сложите тази града, тя ви обчава кошера в най-уязвимата част. Второто което. Тази града е удобна за носа. Нали виждате защо става? Ловите си го, дръжка е здрава. Няма да подаде, няма да мръдне. Носите го без проблем. Иначе се копаят едни канали и не знам какво се прави. И третото което. Това кошерите са така. Това е затворен кошер. Искате да му отворите вход. Просто теглите назад. Ето ви го входа. Не ви трябват капачета, дупки, затварачки, памки, мендешети и там колко сетите. Ето. Колко е лесно. Може да отворите 8 входа. 2 отпред, 2 отзад. Колкото искате. На който искате корпус. На магазини, на колко се сетите. И това е само от една града. Виждате за какво става въпрос. Аз пак ви казвам. Когато правите нещо, трябва да е супер просто, супер прецизно и да ви спестява много време. Защото когато и дупка правите, каквито и затварачки, просто смешни единствена работа. Ето го, колко е просто. Това е едно от гениалните неща на гърба. Така. С корпусите имате ли въпроси? Мисля да приключим с тях. Минавам на дъно. Първи въпрос. Да. Вие казахте как се хващат рамките. С това приспособление. Е това, дето кошера отгоре. Това ли? Точно, да. Не се хващат рамки. Мисълта ми, въпросът, който следва е, трябва ли да ползваме ръкавици или можем да пипаме дървените части с ръце? Колега, аз не ползвам ръкавици от 4-5 години. Ще ви кажа защо. Ръкавици се ползват само когато не са ви вред пчелите. Защо? Защото ако в началото аз ходех като космонавт, бях си купил костюм против оживления, ръкавици против оживления. Причината беше следната. На мен ми направиха кошерите в търговище Курдов. Голям производител, хиляди, милиони кошери направил. Така ги направи, че на втората година се отпраха отзад, пчелите излитаха отзад повече отпред. Корпусите от мокър материал се събраха и рамките, като ги сложиш, те падат. На всеко отваряне те правят мостове и ги лепят и аз кърт. И пчелите до там стигнаха, че ходи с пчели на гол. В момента, който първият корпус чукна да го отвори и се чува пак, по 30 бяха в редица, от последния идваха да ме живот. Разбирате ли за какво говоря? Ако всичко ми е наред, още нищо не разбира. така, ако всичко ми е наред и пчелите са ви добри, може да работите гол по къси гъща. Не ви го препоръчвам, че може да направите беля, бутнете кошери да ви спукат от джиране, но можете.
И старите пчелари тук до един, ви казвам, че нека ви кажат те дали някой работи с ръкавици. Когато тръгнете така към пчелите, първата им работа е те тръгват по душото и се връщат, защото знаят кой сте. Знаят, че няма да ги убиете, няма ги сплескате, вие ги храните, вие сте между тях, те ви познават. Нямат си на представа колко лесно пчелите не че се дресират, а се приспособяват. И към човек, и към обстановка, и към всичко. Ако вие ги стресирате, ако вие ги тероризирате, ако вие ги мачкате, ако вие им създавате главоболие, не ще ви живот. Аз чуда как няма ви набият накрая. Това е. При вас е винаги весело. Моя девиз иначе вкъщи е такъв, при нас винаги е весело. Моля ви по темата, колеги. Въпросите записвайте си ги накрая. Накрая казах въпрос. Я, дъното, вие повечето работите с такива дъна. Това повтарям, дъното трябва да е възможно най-простото. Обаче има някои неща, които трябва да се спазват. Вижте го градите. Защото напоследък виждам дъна, едва ли не направени от хартия. Колеги, когато правите къща, основите трябва да са страшно здрави. И така, ако искате да направите свестна къща. Когато правите кошер, дъното трябва да е най-здравото нещо. Защото върху него лежи цялата тежест. Нали ме разбирате? Даже няма възможност да докарам, обаче има още една част от кошера, която никой не обръща внимание. Това е върху какво седи кошер. Ако вие го сложите така, той ще се изкриви. Ако има някаква денивелация, пак се изкриви. Затова се прави много здрава стойка. Дали ще я направите само за един кошер, или ще я направите за двойка кошери, или както решите, обаче трябва да направите много здрава, равна стойка, защото оттам ви тръгва цялата работа. Върху нея лежи кошер. За мен това дъно е възможно най-простото дъно. Ако някой успее да го опрости още, и аз ще взема хъл от него, нали, да го направя, защото така се прави. Най-хубавото трябва да се приема. Вижте дебелите стени. Отдолу има шина. Ето го, после шината е възможност да го разгледате. Дъното е високо, да не кажам голяма дума, едно 8 сантиметра, може и 9. В него има чекмеч, вградено. Като внимавайте, като правите дъното, точността, значи в кошера точността е от голямо значение. Имайте преди, че пчелите са страшни инженери, много по-добри от нас. Да могат да се хванат един куп същества, които се сменят постоянно и да ви изградат перфектна, идеална рамка с килийки 4,8 мм стена и точно спазено разстояние, смятайте, че те обичат точността. И да ви кажа честно, добрите пчелари са били някъде свързани с това, че са работили точни науки. Аз не крия никога Яков учител. Той е работил точни науки, уреди, инструменти и така нататък. Палазов, който последния пак го цитирам, е избран за пчелар на гнията, е часовникар. Значи и за това говорим. Като правите кошери, всичко трябва да е точно. Тук, когато правите чекмеджето, трябва да имате по 2 мм луп, защото на 4 мм влиза пчела. Ако изпуснете пчелите вътре, влизат, правят кълбо и умират. Ето, това е кошера, това е мрежата, тя също е със строго определен размер, да не могат да влизат. Но се прави максимален, защото те носят топчета до 4 мм. Имайте предвид. Изпрашете. Това е дъното. Има две неща, които са важни при него. Отдолу отвора, защото на пчелите им трябва много кислород. Значи те им трябва въздух. Една от суровините на пчелите е въздух. Заради специфичността на пчелното семейство, имайте предвид, че те ползват огромни количества енергия. Значи, малко народ отчита точно кое е пчелното семейство. Пчелното семейство е организъм безсмъртен, който се сменя на 30 дни. Разбирате?
И това го прави с суровини, които са му под ръка. На 30 дни пчелите се сменят. Затова обаче трябват огромни ресурси. Затова им трябва огромна храна, затова им трябва огромен поток от въздух. Сега, ако се замислите, защото не знам дали сте замислили и сте смятали, примерно, за да нахранят една ларва, трябва да отидат 1257 пъти минимум да плюнат млечице вътре. Смятате ли какво нещо? Те затварят от 3-я до 9-я ден, 6 дена затварят килийка. След това нямат работа. За това време, представете си един открит корпус пило, каква зверска е работа. И какъв принос отвънка, защото те правят млечицето от прашеци и нектар. Мен ако ме питате, че в един такъв кошер пчелите носят някъде около половин тон материали на сезон. Как ви изглежда това? Трябва да донесе 240-250 кг нектар, за да има и за вас и за тех. И трябва да донесе 100 килограма прашец. Какво стана? Значи тия малки градинки, които ги виждате, едни такива хвърчащи, могат да носят почти тонно. А какво става зимата, защото бяхме стигнали до там за дъното? Как се нагряват пчелите? Взимат нектар, взимат кислород от въздуха, цепат молекулата, както ние дишаме, така и те дишат. И вие, аз не мога да разбера, много пъти ми задавам въпроса, бе, това зимата е в затворен. Не викам удуши ги, че направо им стои въздух. Нали като заложат пило, той им трябва въздух. Знаете ли, че едно пчелно семейство ползва 40 пъти повече литри въздух от един човек? На тех метаболизма е друг, на тех условията са други. Те дърпат страшно много кислород. В старите кошери, които бяха да дам блок, тази дупка беше една кръгла салат и те винаги я запечатат. Ама имайте предвид, че достъпа на въздуха си има условия. Пчелите са мокри в зимата. Нагряти и мокри. Те са влажни. Разбирате ли? При тази 95% на влажност, за да забъдите кило, нали сещате, че вътре е страшен конденс. То конденс идва и от въздуха. Въздуха постъпва, идва и от меда, там има 20% вода. Пчелата, като отиде надолу студения въздух, като минава отдолу, той се нагрява и се разширява. Разбирате ли? Увлажнява се горе, затова на тия, които имат хранилки от това модел, стигаме до там, прави конденс. Конденс остава и пада надолу въглероден двуокис. И вие като запушите дъното и като остане вътре този въглероден двуокис, какво правим? Има пчели, които бягат отдолу от кошерите, особено тия, които са да дам двата семейства си долу, имат отряване от въглероден двуокис на пчелите в долната част на тия. Трябва да го изкарат от кошерите. Затова това играе две неща. Веднъж пуска въздух и веднъж оттам излиза въглеродния двуокис и излишната влага. Много е ценен мотор. Колко е по-голям, толкова по-добре. Даже мен, ако ме питате, това зимата им трябва повече, отколкото лято. Има хора, които правят два вида дъна. Зимни и летни. Зимните са изцяло отворени. Това обаче играе голямо значение силата на семейство. 10 рамковия кошер е най-добре целият да отворен. 8 рамковия е по-малко, 4-5 рамковите ще ги покана там, трябва да са още по-затворени, защото семейството трябва много внимателно да процедирате силата на семейството, околната среда, обема и въздуха, който ще ви вкарате. Не е толкова просто. Но за този модел, специално за 8 рамкови, ето това е. Това е размера, това са нещата и никога не ги затваряйте. Зимата има нужен въздух повече, отколкото лято. Размерите трябва да са много точни. Старите коши тук са 2 см, 2 см и повече, обаче като влезват пчелите, тук сте виждали на старите коши по-дълбоките дъна едни кулички. Те си правят да се качват по рамки. Ели такива черни. Тук го няма. Тук пчелата се дига и се хваща. Имате преди, че тя е сантиметър и 2 мм някъде. И най-удобно е така. Иначе трябва да ходи или по стените да мине, или пък да по тази куличка да се качи.
Дъното е приспособено, ето за прашето ловите, ето така. Елементарно е, слага се и се вади отпред, по всеко време мога да го сложите и го свалите. Пак ви казвам, в кошера всички неща трябва да бъдат супер елементарни, супер прости и много лесно да се борави с тях. И супер здрави, дето казва Яков, и да го настъпиш трябва да оцелее. Ето. Ето. Вади се съвсем просто. Това е. Когато няма да го ползвате, ето. Слагате. И сте готови. Когато трябва да го затворите, обръщате това, отдолу дупката му е удобно за дишане. И го затваряте напълно. Малко ми е трудно тук, ама ви се тече. Има ли по-просто от това решение, ако намерите, казвайте, и аз минавам на него. Въпроси по дъното? После ще ги направим. Добре. Дойде ред на хранилките. Имате 2 корпуса, 3 корпуса или 3 корпуса, 2 корпуса и магазин комбинация, се ги правите според това. Това е последния модел хранилка. Ето. Няма нещо особено в нея сложно. Милерова хранилка, само че с подобренията, които са направени, защото техниката върви напред. Това, което развива най-много, може би е техника. Са и компютрите вече. Пак е направена по най-простия начин. На 2 отделения. Това тук е едното, това е другото. Като второто отделение е приспособено. Ето. За подаване на течна храна. Значи по-универсална хранилка от тая няма. Имайте предвид, че тук мога да подавате едновременно 2 храни и едновременно мога да подавате 3 типа храни. Като почвате от суха захар, минавате през всичките тия модерни храни, кашообразни, и минавате и течо. Ако има по-добра хранилка, казвам ви, аз ще я ползвам. Сега гледам се появили едни хранилки за 8 дена, за 10 дена с дозирана. Аз 8 дена като изсова сироп, той прокисва винаги. Не знам коя е тази дозировка, но нещо не го виждам. Както да е, мога да съм разбрал нещо. Но това нещо аз не виждам по-проста хранилка от тази, честно ви казвам. Супер удобно. Тя е свързана, между другото, и с капак. Ето го капака, който е изолиран. Най-простият капак. Тук обаче има дървен труп, ще ви кажа защо. Защото влизат мравки. Ако сложите само стиропор, дълбая стиропор и влизат кошер. Ходят, те им е сладко, има къде да крадат, особено че и така не могат ги бият, там са първи мравки. И това нещо, тая част топлата, като легне отгоре на хранилката, хранилката става топла хранилка. Така, трябва да храните обаче, нещо, което на мен много ми е харесало, вие не слагате капак. Дърпате, отваряте тук. Отваряте тук. Това, сипвате, затваряте и обикновено това, което правим ние, даже ръцете си взете и бутам с корема. И т.е. за това и корема не участва в пчеларството. Колко може повече части, ръцете да са ви взети, просто бутате капака, той пада и край. Също и отзад. Отваряте пък отзад сипва. И това, което още по-ми харесва, като сова сироп обикновено, после трябва чиста хранилката с едни гълги парца и той хваща едни черви. Да, но тук не го правя. Тук дърпам това и пчелите са ми чисти. Значи, тази хранилка е направена така, че пчелите работят повече от пчелари. Аз много обичам неща, дето друг работи, аз гледам. Да ви кажа честно. Предната част
Соята захар, колегите тя правят една голема грешка. Ама тя суха захар не яде. Всички знаят, че пчелата не яде суха захар. Тя няма нито нож и вилица в ръцете, нито тя има едно езиче в една тръпичка и той е отпред като лъжичка и като помпа. Направо не събира нектар. Обаче имайте преди, че когато соите суха захар, конденза, който излиза през тия отвори и удря в стъклото отгоре, имам кошери, които даже го правят на сироп захарта. Не една тестола на сироп, толкова много конденс отделят. И това е когато имат пило. Обикновено пчелите влизат в тия неща, когато имат пило. Значи като имат пило повече от рамка и половина-две, не дай си Боже да имат 4 рамки пило, тази захар за 2 часа съм виждал тази захар, поне тя, когато някакъв път става на камък. Обаче не дай си Боже, братче, да я искат, за 2 часа я правят на каша. Виждал съм го с очите си, аз бия с рамкоподвигача камък. След 2 часа отварям, те почват да взимат, ето тук въглите при първия конденс. Значи имайте преди следното нещо. Когато пчелата яде по-сухи неща, то е вързано с едно друго нещо. Аре, ще кажа и него малко се разводнявам така, но трябва да ви обясня да видите за какво става въпрос. Нектар има, прашеци има. Не дай си Боже спре нектара. Вие как ще разберете? Никак. Те летат, ама по-рехаво и край. Имам дни, казвам ви, всички стари пчелари го знаят. Днешния ден по-нищо не се различава от вчерашния. Нито от предишния, нито от предишния. Носили се нектари, изведнъж нектара го няма. За нектар има специфични условия. Трябва да имате влажност, температура и 3 дена да не се клати атмосферното напрежение. Барометъра да не играе. Нещо от тия неща променили се, нектара сек. Как ще познаят? Тук е лесно, виждаш ги в захарта. И то теб те нема, те обаче компенсират. И това е във връзка с следното нещо. Те са заложили пило, трябва да го хранят. Разбират, те го хранят с млечица, пчелата храни пилото с млечице, тя не дава нектар, нито прашец, тя прави млечице. Обаче като спре нектара, тя няма откъде да вземе захароза обикновено. Защото другите неща ги има под ръка. Защото меда не е, как да ви кажа, меда не е това, което е нормално за пчелата. Това са и запасите. Обаче, ако вие оставите мед с захароза, той кристализира. Затова пчелата, като постъпва нектара, първото, което вади е захароза. На всички изследвания, които съм дал на мед, има 0,5 до 1% захароза. Тя е изчезнала. Те пчелите са употребили за пиво обикновено. И сега си представете, че има мед, който няма захароза, имате прашец винаги има. Дори мед да няма нектар да няма, исках да кажа, прашец има винаги. Затова няма и запаси от прашец. Обаче нектар поне няма, те това събират мед за заместител. Имате заместител на нектара меда, без захарозата, имате прашеца. Какво ви трябва да направим мечице на тази? Трябва и захароза. Ето е захароза. Захарта е 98% захароза. Затова е толкова нужно. И много мраза, като дадат някакви велики учени умове с по 5 титли отпред, отзад и не знам откъде. И кажат така, ма вие правите мед от захар. Ако някой мога да прави мед от захар, господин Яков казал, ще му даде много лова град. Че за мен не е ли по-просто да му сложа един бункер 100 кг и да му сложа 2 чувала захар и отдолу да и 170 кг мед. Някой от вас може да го направи? Никой. Пчелите не могат да преработят. Те взимат по 100 грама и това е захароза за връзване на млечицето, да хранят пчелите. Това е непривична за тях храна, адски трудно им е да я взимат и я взимат в крайен случай. И ви го преведа по-така на човешки, ако имате една маса с луканки, вина, не знам какво, ще ходите ли ядете сух хляб? Не. Нали? За тях отвънка и всичкото, това е просто за всеки случай в криза. Тогава ще ги видите тук. Зимата, когато спре нектара, тогава ги виждате тук. Затова държиме тази захар. Нито може да нахраним с нея, нито може да направят мед от нея. Чисто и просто тая захар компенсира недостатъците и секването на нектар в природата, което е страшно за пчелите. Да не виждате изхвърлени ларви и смукани, защото им липсва еди коси.
Това е хранилката. Като махнете тази преграда, зад много давате и питки. Вместо отваряте кошера да мачкате пчелите по рамките, това е топлата хранилка. Долната част е много тънка, от топлопроводима пластмаса. Горната част е стекло заради ударяне на конденза и отгоре е капака, който чисто просто държи топло, за да стават всички тия процеси вътре. Капака е свързан с хранилка. Не мога да направите студен капак, топла хранилка. Всички опити врача се направи хранилка без да се комплектова кошера до край, не дават резултат. Горе като е студен, като няма конденс, пчелите просто се не качват. Няма работа. Капак е възможно най-елементарен. Разбирате? Няма нищо по него. Тънък, възможно тънък, облечен обаче много добре. Тук не е резан този капак. Тук е свит. Този капак целият го натопите до ръба, няма пусне една капка вода. Това е много важно за капака. Да бъде здрав, лек, удобен и да бъде топъл за пчелите. Това е 8 рамковия кошер. Това ви казвам, дали ще го комплектува с 3 плодника, дали 2 плодника и 2 магазина, комбинацията зависи от вас, каквото правите. Когато обаче го комплектовате, искам да ви обясня нещо, защото долната рамка се разбра. Това е рамка 4 см нагоре. И това е заслугата, дето се видява на господин Яков. Ето, това е 4 см. Той ми я показа и съм много доволен. Защото пчелите обикновено, когато се притиснат от резка паша, затворени са им пипите и пчелара не си е на местото и се пропагира, тръгват и снасят в магазините. Това ни кара да слагаме ханеманови решетки. Обаче размера на ханемановата решетка е 4,1 мм, господа. И много често съм виждал пчели, като минат и повърнат и след това почва да се събират това да се вътре. И вие сега хем ги карате да работят, хем ви времето кошера ги стиснете за гущата повърната. Това е работата на пчела. Трябва да ги улесните двете степи. Затова се прави тая рамка. Не е нищо против пчелите вътре. Ако сте го гледали, старите да дам ботови кошери, там дето живото е по-тънка рамката, а меда дето е изкарани едни венци. Пчелите са свикнали дето слагат мед, да е само там майката не ходи. Там е достатъчно 4 мм разстояние от рамка до рамка, от пита до пита, защото там е само за пчели. Първият път, докато изградат много ползвате ханеманова решетка, вече изградена тази рамка, тя е много дебела. Разбирате? А майката, за да снесе яйце, трябва като влезе в килийката, да опре с дупето дъното, точно на най-ниската част, и там слага яйцето право и го лепи. Тя го лепи. Яйцата всичките са залепени с дъното на килийката. Когато не може да стигне дъното на килийката майката, тя не може да снесе яйце. Не е нормално да снася яйца и тя опитва няколко пъти и изчезва. Така тия рамки не се нуждаят от ханеманова решетка. Тия рамки имат още едно предимство. Значи те са толкова дебели. Тук оставят по 2 мм, надграждат по 2 от тук и тя става 34 мм дебела рамка. Питате. Тук оставят само един проход 2 мм. Но когато вземете да разпечатвате меда, вие опирате ножа тук и тук и отнемате само 2 мм. Разбирате? Вие не режете много навътре и те след това да надграждат, а много малко режете само в горната част, центрифугирате връщи и те започват веднага без да надграждат да слагат новия мед. Тая рамка е страшно удобна, за това, че махате решетката, за това, че майката не снася. Веднъж изградена една такава рамка мога да я ползвате, докато сте живи 20 години. Защото восъчният морец не яде восъка, той яде кожичките в него и цветния прашец. Разбирате, тая рамка е чисто бяла,
въобще не се цапа и меда от нея е страшно чист. Затова се казва магазин. Защото оттам пазаруват от чили. Там взимат. А не трябва да бъдете в плодни, където кожички, люпени, нали, прашец, такива неща. Меда оттам няма нищо общо с чистота с меда от магазина. Ако искате да имате качествен мед, пазете си рамките магазини. Защото тогава само се получава чист продукт, който и по-късно кристализира, защото няма тия ядра, около които почне кристализацията. И нещата са много по-точни. Тая рамка за мен е най-доброто изпълнение за магазинна рамка. Когато слагате магазините на 8 рамковия, нещата са така. Въпроси по 8 рамковия кошер? Втори въпрос. Не е нужно да оставаме, не? Да. Първо, за да развеселят публиката, накрая на курса, предвидели ли сте общ банкет? За да упоменем случаите. Ами това е работа на организаторите, според мен те ще кажат. Добре, това между другото. Оглеждайки се, не видях къде е камерата, защото нали ще се видим на банкета кой какво е правил през периода. Къде е камерата? Да знам да се обръщам нататък. Не знам. Трети въпрос. Може ли? Задължително ли е кошера да бъде от дървен материал? И кой е най-добрият реално? Дървения или от друг вид? Имам предвид болест. Има ли още въпроси? Ами може би да последват, ако ви зависи от вашия отговор. Добре, да отговоря на него само. Сега, имайте предвид, че по принцип кошерите са правени от крайвременно дърво. В момента единственият материал, който е разрешен в България за правене на кошери е дървото. Ако участвате по биологични програми, искате биологични кошери, е разрешено само дървото. Така че в България 95% от кошерите са от дърво. Не може толкова кошери да са от дърво и аз да ви кажа, че дървото не е подходящ материал. Аз не съм съгласен. Еми не искам да от дърво. Добре, стигнаме и до там. Оставям пчелите сами да изберат кое е най-добро за тях. Ама вие тогава им купете 1 кубик дървен материал, 1 кубик пластмас или 1 кубик стиропор. Това е идея, да. И ще пробвам къде ще отидат. Сигурен съм, че ги направят по-добре от нас. Не да. Нужно ли е капака, освен този стиропор, който има, зимата да се поставя някакво друго отопление там, под него? А вие мислите ли, че може да намерите по-добро отопление от стиропор? Не, имам предвид допълнително, освен... Това нещо друго да не може да Сега. Значи, хванете, вижте сега, направете следната проба. С ръката пипнете стиропора и пипнете пластмаса. Да, това е ясно. И ще разберете дали трябва друго да сложи. Не е нужно нищо повече, освен Разбира се, това. ватенки, служете и грейки. Може ли един въпрос, едно уточнение? Работил съм АШП и строителите и архитектите казаха, че 1 сантиметър стиропор е равно на една тука по изолация. А някой Оттам прави си изследване кошера колко вата енергия отдава. Примерно 16 за човек, че около 100 вата. Горе-долу. Вижте, много трудно да кажете за кошера колко дава, защото... Извели семейство колко яко, да. Да. В принцип трябва да знаете колко е силно семейството. Нямам се на представа, аз съм окичил част от кошерите от преди 2-3 години с много деца. Разбирате? И трябва да ви кажа, че съм го окичил да видя къде се държат най-добре. Ви казах, че при мен има поредица кошери, пластмасови, стиропорени, фибранови, дървени, каквото се сетите, каквото съм видял по света, съм докарал, за да го пробвам. Значи пчелата живее във всичко. Най-зле се чувства в тази пластмаса при студени зими. Ама аз направих и следното нещо. На един такъв кошер му махнах хранилката, сложих 2 лето и сложих капак. То стана като кумир.
и семейство пак иззима. Учудващо за мен е, буквално го сложих на лед. Значи всичко е до пчела и до семейство. Разбирате? Ние може само да им подобрим параметри. Защото не е тайна, че примерно като пипнете стиропор е топло. Но ясно, че по-малко енергия ще отиде за тия пчели. И другото, което ние така и така ще минем към тия кошери 5 рамковите, да ви кажа директно. 5 рамковия кошер има по-малко семейство. И оттам параметрите резко се сменят. Разбирате? Заради обема на кошер. На него не може да ставите цяло отворено дъно, защото влияе много зеле на пчелите. Пак заради конструкцията на кошер и силата на семейство. Дори да го качите нагоре, то става като комини и почва да тегли. Старите да дам блатови кошери стават дупки, всички са заклеени. Не защото не им трябва въздух. Защото през колко стеснявате отвора, толкова се усилва потока на въздух. И когато тази пчела е мокра, вие нали не си правите илюзията, че ще се изкъпете и ще вземете един вентилатор в зимата и си го насочите така. Моментално ви влияе. Всичко влияе в кошера. Разпределението на въздушните потоци. Даже си, ако знаете кошери с разбити отвори, вътре пчелите правят едни с по-голями отвори от стария модел. Вътре от прополис правят едни канали за витрят въздуха вляво, вдясно. Разбирате ли? Само и само да го балансират. Така че пчелното семейство е жив организъм, много подготвен, с много големи параметри, който успява да се оправи. 5 рамкови има съвсем друга функция. 5 рамковия кошер обикновено се използва като, как да ви кажа, има хиляди начини. Това е 4 рамков, който е за пренасяне. Много елементарен, това е кутия, в която може хем да развоите пчели, хем да ги дадете като отводка и го приберете. Лек е, с един пръст мога да живе. Фибрана. Заиграл съм се в фибран и поне мек фибрана съм сложил въгли. Вижте конструкцията, донесъл съм я до конструкцията. Зависи какъв фибран ползваш. Има плътност на фибрана различна. Има 30, има 50, има 70. Ти решаваш какво ще правиш. Ако само ги пренесе за една нощ не мога да изгризнат. Тук не ти трябва да свърши фибран. Това е преносно съда. Буквално за пренасене на отводки. При постоянно коя не го изгръзват? 70 ли колко е там? 70 в никакъв случай няма да го изгризват. Ето ви, поне съм донесъл два вида, значи той 5 рамков е пълно копия на 8 рамковия. А други обаче, вижте за какво става въпрос. Ето. Направил съм малко по-сложна конструкция тук, за да имате пак дръжки и да може да е здрав за носа. Много елементарен, много лесно направен. Ще ги видите после, донесъл съм да ги видите как може с подръчни материали, макетно нощи, една кофа лепило си направите колкото искате. Дето не каза, че аз да защитавам дърводелците и не знам колко бех обвинен, ето ли. Просто лесно, направено и се ползва много добре. Сега, ако искате да ги ползвате целогодишно, напред си ги от твърд фибран, дайте си малко повече пари, ама го направете като хората. И тук искам да ви покажа нещо, което накрая направих, поне има места с много студени зими. Ето един топъл корпус за 8 рамков кошер, на който обаче частите са сменяни. Ето. Ние така и така ги обричаме зимата в стереопори и в такова. Това е кошер, който може да сменяте частите колкото искате. И където имате проблеми с страшни студове и резки колебания, много елементарно можете да работите с него. Другото нещо, което забравих да кажа за приспособлението, този кошер вади и прешец и сега в момента работи и за прополис, ето ги мрежите. Това са първите мрежи, дето съм направил, може да ги видите, защото
Един пчелар трябва чисто и просто да си направи следната сметка. Ако не е хоби, трябва да се храни оттам. Ако се храни оттам, от пчеларството, той трябва да разбере няколко неща. 95% от пчеларите смятат, че добивите от пчеларство са от мед. Не е така. Точно така. И обикновено тия хора са на загуба, защото лакомията им изиграва лоша шега накрая. Най-трудното за пчелата е меда. Като отворите кошера, виждате, че единствените запаси на пчелата са само единствено от мед. Това животинче защо не прави запас от нещо друго? Защото другото лесно се постига. Има прашец, има колко искате в природа. И ноември, декември, януари, когато искате носят прашец. Сега в момента при мен е страшно студено, ония ден се разтопи снега. Това жълтото бухарче, той така седи. Готово и да се отвори. За кукичето да не говорим. А ние взимаме това, което на тех най-много им трябва и от което умират меда. Време замислете се колко неща има още. Първо, може да си правите семейство. Второ, може да добиете прашец. Прашец може да добиете големи, които са дай напоследък. В България се задръсти от прашец, защото всички започнаха да вадят. Не вадят толкова много, колко продават, да ви ако могат 10 тона ще извадят. Колко брат не знам. Така. Може вадите прополис. Това е, може би, най-ценното нещо. Имайте предвид, че напоследък пчелите в света масово изчезват. Причината са човешки грешки, невнимание, подценяване, експлоататорско използване на пчелите и особено отравянето и пестициди. Направо довършват пчелите. В цял свят са намалени на половина и върват още надолу. И ще върват, защото никой не обръща внимание на пчелите. Просто ги зарязаха, махнаха се ръка и да се оправят сами. Затова трябва по възможност най-много да се набляга на това всеки пчелар да може да се прави пчелите, защото не знае кога ще изяде шамара, кога ще му отровят пчелите или кога ще закъсва до там, че трябва да се възстановява по някакъв начин със собствени сили. Ако вие нямате такива семейства в 5 рамкови, разберете, че нищо чудно приключите като пчелар и колко пчели има. И ония ден се обади един колега от 90 кошера, вика има един жив и той вика една шеф. Правете резервни семейства, дръжте винаги до основните, за да може да си подновите пчелите. И пчелните продукти, пак казвам, от тук нататък ще стават все по-скъпи по простата причина, че пчелите все повече намаляват. Първи удар е с прополис. Знаете ли в момента колко струва килограм прополис? 120. А направена тинктура? Направена тинктура отива много нагоре. 700. За какво ви е меда в този кошер? Ще ми извадите 20 кг мед по 5 лева и ще убиете семейството, а няма да се помъчите да извадите прополис, прашец и друго, за да си дигнете печалбата, защото в крайна сметка ние сме пчелари, ама не от хобия, сме бизнесмени. Ние трябва да се храним от тия кошери. Нали така? Най-рентабилният продукт е клея, превърнат в клеева тинктура. Най-висок процент печалба, 4 до 5 пъти. Няма друг продукт, който може да реализираш 5 пъти печалба. Как се слага на 8 Ще ви кажа, после на всеки ще показвам, отгоре се слага, като се слагат 3 кръчки, които пазват да не се доближи до рамките, защото тогава слагат восък. Всичко е до размерите, разберете, в кошера всичко е до размерите. Под определен размер слагат восък, на определен размер слагат прополис. Като пуснете мрежата и ви легне на рамките, те ще заветят восък. Така че трябва да се пази по това. Не проектираме филмове, може. Кажете сега някакви въпроси имате ли? Защото виждам, че... Си има само тия решетки, по кое време ги слагаш и кога ги мачиш? Зимно развитие на семейството по технологията на Гърдев. Зимното развитие. Добре.
Той Яковов тук повече ще трябва да говори, ама както и да е. Значи не разбрахме точно най-добрия вид кошери. Не, аз държа той да ми каже. След лекцията. Ама нали сме дошли тук да Ама, поставим пчелари. Специалните въпроси накрая. Накрая ще ви отговоря, защото ви имате много въпроси, а пък другите са да ни участват. Аз например имам кошер, който пчелите нямат никакви болести. Ако не те интересуват, няма станеш пчелар, бе. Специалните въпроси накрая. Не е темата такава. Колеги, Говори за кошери. отсекахме за зимуването на пчели. Сега, понеже пчелното семейство има една особеност. Когато има паш и пчелите имат възможност да се развият, те стават много. Те стигат, могат да стигнат и 100 000, 80 и 60, зависи от кошера, зависи от времето, зависи от пчелите, зависи от пчелата. Но това семейство, когато тръгва да се зазимява, то прави следното нещо. Те са адски икономични. Те тогава намаляват бройката, намаляват пчелното семейство, защото ако остават много пчели, за тези пчели трябва много храна. А кошера, не стига, че и ние взимаме, обикновено събира си храна и след това намалява броя на пчелите, за да могат тия пчели, които са останали, те са зимни пчели. Те нямат нищо общо с тези пчели летните. Те са с масно тяло, подготвени да взимат. Всички са виждали късно есента, зимата, едни пчели, които не летат, не ходят на паша, те се разкарват отпред на прелките. По-дебели са и са по-мъхисти такива самите пчели. Та пчела предназначението е друго. Тя трябва да изкара 6 месеца, да преживее зимата и да направи следващото поколение пчели, които ще подмени съществуващото. За тази цел тя е заредена с храна, трябва да изразходва и тогава и се развият вътрешните органи и стане по-нормална. И това е критичният период на семейството, когато 3 пчели правят една. 1,7 период. Така, имайте предвид, че следващият етап е 4. Когато една пчела може да направи 4. Но критичният период е точно той, когато се сменя популацията на семейство, зимната на другите. Сега, заради това семейството се събира. Между другото, то е горе-долу единствен. Поне аз не знам друг организъм, който може да се сменя, да нараства и да намалява. Ние не можем да намаляваме. Ние растеме, стереме и се занимаваме. Това е организъм, който може да нарасне, може и да се стопи и пак да оцелее. Намаляват броя на пчелите, за да може храната да им стигне да иззимат и с тая храна останалата, заради тия огромни ресурси, които ползват за да създадат следващото поколение, да могат да им стигнат да създадат следващото поколение. Затова пчеларите обикновено гледат да има много мед в кошера, да има много добра обстановка, за да са подготвени пчелите се възпроизведат. И това, което ме учи Яковов е следното. За да имаш добри кошери, трябва накрая есента да си ги подредиш. Правиш следното нещо, поне той ме учи и аз гледам да го спазвам. Двете крайни рамки трябва да са пълни с мед. Дебели, издути рамки мед. Меда в тия рамки по 2,5 кг. Значи имате 5 кг от едната страна, 5 кг от другата страна. Средните рамки, обикновено върху тях има пило, в горните части са венци с мед. Те имат по 1 кг мед, останалите 4 рамки, значи имате 14-15 кг мед. За нашите условия този мед е абсолютно достатъчен да ви иззимува семейство. Всичко останало може да знаете. Ако имате незапечатан мед, го слагате долу. Или, като дойде момента, братче, да зазимяваме кошерите, правим следното нещо. Оставяме 2 рамки с мед ляво, 2 рамки пълни с мед вдясно, медените венци и пилота в средата, ако имате нещо повече отдолу. Така кошера е готов за зазимуване и това до сега е било достатъчно, ако не се получи нещо странично, тия пчели да иззимуват и то добре.
Ако оставите втори корпус мед, значи пролета всичкия мед вие трябва да го разпечатате. Защото този мед за какво да остане там? Значи пчелата трябва да превърнете меда в пчели. Пролета се спукате да разпечатвате рамки, за да обърнете този мед в пчела. И не е необходимо да им оставяте по 40, 50 или 100 кг мед. Не е чак толкова нужно. Пак ви казвам... Природата, какво се случва? Природата, какво се случва, ако са събрали повече? Природата как го прави? Там как е? Като са събрали повече, после как се случва? Какво се развива това? Значи говорите за вариации. Никой... Вижте сега. Има нещо друго. Знаете ли кой е най-добрият кошер? Той ме пита, но оставя му кажа. По-добре. Тръвната е най-добре. Колко и да ви е чудно, 3 рамки да дам ботвис. А що е най-добър за пчели? Защото горе е така. Горе с килограм и половина мед може зими тръвната. Какво правим? Ама тръвната може да я ползваш. Може да вадиш рамки от нея. Всеко вадене избие пчелите. Плюс това има напълно в природа. Пчелата е създадена да мине един етап. До 21 000 пчели, пчелите работят само за тил. След това, от 21 до 42 работят за създаване на рояк. Защото те трябва да родят. Както всички ние имаме деца, така и пчелното семейство за ложено да се самовъзпроизведе. Ние по всякакъв начин му пречиме, само и само съберем мед. Ама в тръвната то прави рояк и първият рояк и той дава рояк. Кое е по-добро за вас? Да имате тръвни или кошери? Какво вземете от тръвната? Нали за това говорим? Вие ме питате, ама трябва да питате кое е най-добро за нас, за да ползваме от тях. Иначе техният живот няма нищо общо с нашия. Те имат по-малки популации, държат по-малко и се развиват по съвсем друг начин. И съвсем друг начин са устроени, ама ние искаме от тях нещо, затова сме длъжни да... Като искаш, трябва да дадеш. Трябва да направиш кошер, трябва да направиш рамки, трябва да мога да ползваш, за да печелиш. Повечето мед не им е нужно, честно ви казвам. Ако имате големи кошери и с огромни семейства, оставете им повече мед. Но за един 8 рамков кошер, с едно нормално семейство, аз ви казвам, ние говорим за 8 рамкови, това е нормалното, което ще ви взиме кошерови срок. 5 рамкови е същата работа. Оставяте по 2 рамки, само че стане по-малко. Обикновено вътрешните са с по-малко мед и ще заземяват. Трябва да ви кажа нещо много интересно за материала от кошери. Аз имам италиански материалси, които ползвам от години 5 рамкови. Първите, които дойдеха, бяха без хранилки. Това, което му очуди, е, че като излезат от зимата, тия нуклеуси имат повече пчела от 8 рамковите кошери. Беше ми много чудно, защо е така. Без хранилки, почти без грижи. Почнах опити с всякакви, с финландски стереопорени, с такива. Какво ми прави впечатление? Колко е по-малка преградата между природата и пчелата, толкова по-добре се чувства пчелата. Аз някой път изпадам в такива смешни положения. Взел съм един финландски, наредил съм корпусите и влезах вътре, видя как се чувстват пчелите. Обаче като гледаш през стереопора и то се вижда лампата. Значи смятайте за какво ви говоря. То е съвсем рехава конструкция. Колкото и да ви се струва много твърд, 110 единици. То се вижда през него. Пчелите се чувстват най-добре там. И пчелата си е част от природата. Колко по-я отделяте, толкова повече ядове ще берете. Това, което правим ние с кошерите, все повече пречиме. Аз ви го казвам. Ако оставите 5 рамков нуклеус, нищо чудо без хранилка, пчелите ви се иззимуват по-добро, колкото в 10 рамков с пълен с храна. Те чувстват природата и се движат според нея, държат се според нея. Плюс това, имайте преди, че тази влага излиза през стените на стереопорения. Колко и да ви чудо излиза. Тук няма как да излезе. Пластмасовите въобще лее се вътре, рамки плесенясват, дъното лови плесен, един куп неща. Ние постоянно затрудняваме живота от всякъде. Така че тия 5 рамкови са много удобни и ползвайте ги и ще видите.
колко по-лека е конструкцията, толкова по-добре оцелява. Може